Като идеология, национализмът отстоява идеята за национална идентичност, национално единство, национален суверенитет, развива съзнанието за свободата и независимостта на Отечеството, утвърждава върховенството на националната идея. Националната идея надмогва местни, социални, икономически и културни различия и обединява всички социални групи и съсловия в една по-голяма и висша общност. Такова е политическото верио на българските възрожденци, посветили живота си на българската кауза. Пръв сред тях е Паисий Хилендарски, авторът на история славянобългарска. След като години наред бяха погребани, идеите на национализма се възродиха в наши дни като остра реакция срещу нагнетявания обществен нихилизъм, гаврата с изконните български ценности и традиции и националните предателства, извършени от българските правителства от 1989 година насам. Така се роди явлението „Атака“. На 8 май 2003 година в ефира на телевизия СКАТ се излъчи първия брой на коментарната рубрика „Атака“ с автор и водещ Волен Сидеров. Ще бъда с вас всяка вечер от 19:20, а в събота очаквайте разширеното половин-часово издание на „Атака“. Тие, които се смущават от името на предаването, трябва да си спомнят, че в българската история всички национални постижения са постигани с атака. Не с изчакване, не с снишаване, не с приклякане, не с въргаляне в кълта. С атака. С атака сме превземали най-непревзимаемите крепости тогава, когато е трябвало. От телевизионно предаване „Атака“ се превърна в национална кауза, зад която застанаха хиляди българи. По тяхно настояване, на 17 април 2005 година бе учредена партия „Атака“. За да построим това, което ще бъде нова България. Атака! На последните парламентарни избори, 25 юни 2005 година, за „Атака“ гласуваха близо 9% от българските избиратели и тя стана четвъртата политическа сила в българския парламент. Тези резултати показаха, че българският народ удари шамар на мафията, удари шамар на българофобите и аз разбирам много добре тяхното озлобление. В продължение на 3 години, всяка делнична вечер от 19:20 часа по телевизия СКАТ Волен Сидеров прави задълбочен анализ на националния въпрос и коментира злободневни теми от социалния, политическия и икономическия живот в страната. Това са предимно теми, умишлено пренебрегвани от повечето български журналисти и коментатори. Защо ли? Защото темите са неудобни, но удобни за властимащите. Да се лишиш от ядрената си евтина енергетика и екологически чиста, се оказа, че било самоубийствено според външния министър Паси. Този външен министър, по моето мнение, е за съд и за затвор. Този човек, както и министър Кунева, трябва да застанат на съд за нанасяне на щети на българската държава. Нихат Кабил си позволявал да нарича българи геури. Ако това е вярно, на този Нихат Кабил ще му бъде потърсена отговорност един ден и то не си прави илюзии, че това ще му се размине. Искам да говоря за лицемерието, двуличието и цинизма на българските управници и политици, които сега призовават българина да се подписва в защита на нашите милици, за да замажат цялата си безотговорност, безхаберие, виновно поведение, тогава, когато можеха наистина да помогнат с юридически средства на българите, да ги измъкнат оттам в периода, в който е можело да приложат споразумението с Либия за обмяна на задържани лица. Ограничават правото на труд на българите само в определени изгодни за отделните държави сфери. Строителство, услуги, черна работа. Общо взето на българите се гледа като на нация, която трябва да бъде прислужници на Европа. Белите негри на Европа. Аз съм убеден, че за тази смърт, както и за другите смърти в Ирак, са виновни днешните управници. Кабинета, който изпрати първо военен батальон в Ирак и второ направи всичко възможно там българите да бъдат приемани като окупатори.
Един човек, който се отиде нелепо, защото в България няма власт, няма администрация, няма санкции срещу циганския терор. Атака стана алтернатива, която предпочетоха хиляди мислещи българи. Предаването Атака се превърна в антипод на простотията, лекомислието и телевизионния кич, който мощно ни залива. Атака се обособи като притегателен център за зрители с ясни позиции и изграден мироглед, а не за телевизионни консуматори, поглъщащи телевизионната помия, която между впрочем е американски модел телевизия – зрелищна, комерциална и с посредствен изразен език. Телевизия СКАТ се оказа единствената комфортна медийна среда за предаването Атака. В нейно лице Волен Сидеров намери съмишленик, защото споделят обща политика, националният интерес да стои над всичко и да са безкомпромисни към ругателите му. Идеята възникна в един разговор с собствениците и шефовете на телевизия СКАТ, Валери Симеонов и Данчо Хаджиев, които ме бяха поканили доста преди това за това предаване. Някакси известно време се разминах. Трябваха ни някъде около месец и половина убеждение, това е така малко трудно се наема, ще ми извинява. Но в крайна сметка се реши, всичко започна естествено така доста аматьорски, доста така с предварителна подготовка, но в един момент, въпреки че моето основно пребиваване в Бургас, забелязах как Волен просто набра много голяма инерция, хвърли листите и предаването стана наистина изключително добро. Всяка събота от 10:30 часа в разширеното едночасово издание на Атака в студиото на телевизия СКАТ гостуват изявени патриоти, чийто принос за България е неоспорим. Хора като журналиста Стефан Солаков, бивш кореспондент на БТА в Истанбул, Димитър Аврамов, политически наблюдател, полковник Ангел Тюфекчиев, председател на Независим национален съюз на офицерите в България. Те са извън популярния кръг социолози, политолози, психолози, които гастролират от телевизия в телевизия. Това са нови лица с критично отношение към властта и обединени в борбата за възраждане на националната идея. Горбачов е поискал и Западът е съгласил да не протестира срещу 45%-ното редуциране на населението в посткомунистическите страни. Термина е статистически, а под редуциране се разбира както естествена смърт, т.е. изкуствено от заболяване, смърт, така и имиграции, така и всичко останало се разбира под това, редуциране. което кажеш в момента е сензационно и потресаващо. Да. Ти си го видял това като документ в Лондонската библиотека. В Лондонската библиотека, да. И получено такова споразумение да Запада да не протестира на това редуциране. И аз после си обяснявам, че задачата на Международния валутен фонд е била това. Доган има аспирантура преди 1989 година, която е уредена от първо главно управление на бившата държавна сигурност. Аспирантурата е в Философския институт на БАН. Срещу това, в замяна на това, тогавашният секретар на ЦК на БКП по идеологията професор Стоян Михайлов иска от Доган да направи разработка, с която по какъв начин турскоязичното население в България да бъде приобщено към българския народ в името на общо национални цели и така нататък и така нататък. Най-важното в тази разработка, според мен, е това, че той там казва, че това приобщаване означава и преименуване на българските турци, т.е. смяната на имената. Сега Доган, понеже... Това наричаме възродителен процес. Да, точно така. Значи той прави разработката за възродителния процес. Аз мога да кажа нещо друго, че тази разработка ляга в основата на идеологическата основа на възродителния процес. Огромният брой зрители, които си спечели предаването Атака, принуди и официалната статистика да признае явлението. За първи път това стана през 2005 година. Националният център за изучаване на общественото мнение изготви национално представително проучване за телевизионни журналистически предавания. То е проведено в периода 16-21 март 2005 година. Интервюирани са хиляди души в 86 населени места в цялата страна. Зрителите са поставили Атака на 5-то място, като телевизионно предаване, което представя най-добре истинския живот. След Атака остават предаванията Открито на канал 1 и в десетката на BTV.
Според интервюираните, Волен Сидеров кани по-интересни гости в предаването си, отколкото, например, Цветанка Ризова в "На 4 очи" по Нова телевизия. 3,8% от анкетираните зрители смятат, че Волен Сидеров е по-добър водещ от Маргарита Михнева, Георги Коритаров и Светла Петрова. Запитаните са посочили още, че "Атака" поддържа по-добра постоянна връзка със своите зрители, отколкото Сеизмограф в "Десетката" и "Панорама". Относно възможността на зрителите свободно да изразяват своето мнение, "Атака" отново изпреварва предавания като BTV Репортерите, Сеизмограф в "Десетката". Тази статистика е доказателство за безспорните журналистически качества на Волен Сидеров. Преди да започне своята коментарна рубрика "Атака" по телевизия СКАТ, той е написал над 2000 статии в Централния печат. Последната медия, в която е работил преди телевизия СКАТ, е вестник "Монитор" в периода 1998-2003 година. Сидеров е един от дисидентите срещу комунистическия режим в България преди 10 ноември 1989 година. Един от създателите на антикомунистическата опозиция и главен редактор на първия опозиционен вестник "Демокрация" през периода 1990-1992 година. Известен е предимно като политически журналист, но се изявява и като писател. Издава 3 книги: "Властта на Мамона", "Бумерангът на злото" и "Българофобия". Безграничният патриотизъм на Волен Сидеров, непоколебимите му позиции, личната му и професионална непримиримост към туморите в обществено-политическия живот на България, както и активната му журналистическа дейност от печатните медии до телевизия СКАТ, са предпоставката, довела до раждането на явлението "Атака" и неговия първи етап. Мнозина зрители на телевизия СКАТ в писма до Волен Сидеров и по време на лични срещи с него настояват за създаването на нещо ново и патриотично, което да стои зад интересите на хората. За тях "Атака" не е просто поредното телевизионно предаване, а послание, реакция и гражданска позиция, в която българите пожелаха да вземат участие. Окрилен от обществената подкрепа и стремежа на сънародниците ни към промяна, след 2 години подготовка, на 17 април 2005 година Волен Сидеров учреди партия "Атака". Целта на нашето събиране е да запалим, да катализираме, да стимулираме българското национално достоинство, което аз съм сигурен живее у хората, макар че те са много смачкани, много объркани, много отчаяни, но знам, че в тях българският дух не е умрял. Тези от нас, които го чувстват, които следват и са следвали през годините, са вършили пряко течението, своята патриотична, просветителска, будителска дейност, сега вече трябва да застанат като отговорни политици и да кажат: ние тръгваме на един труден път. Много от години исках да се направи гражданско движение, което да изхвърли всички парламентарно представени зад борда. Тия кръци, всички, до един. И това крупие, дет го доведахте от Мадрид. Най-вече. Гледам от няколко седмици предаването на Волен Сидеров и ми харесва начинът, по който говори и идеите, които има.
за реализация на своите идеи. Мисля, че може да направи нещо. Лично с какво сте готов да помогнете, ако се потърси вашата помощ? Ами лично аз нямам никакъв бизнес, не съм кой знае какъв талант, но с каквото мога, според възможности си, бих помогнал. Трябва да бъдем заедно, за да построим това, което ще бъде нова България. Атака! След белязаното с тотална приватизация управление на Иван Костов 1997-2001 и провала на либералните идеи на Симеон Сакскобургготски, Сидеров създава партия Атака. Моделът на разпродаване на националните активи на страната под пазарната им цена и съсипването на икономиката отблъсна много българи от казионните партии – социалисти, десни, центристи. Крайно време е да се събудим и да събудим у нас оня дух, български дух на нашите дядовци, с които нашите дядовци превзеха Одрин на 13 март 1913 година. Уважаеми българи, като пътувате насам, революция ще бъде. Да върнем българската свещена земя на българите! Нито една социологическа агенция, нито един коментатор не предвидиха, че на политическата сцена на парламентарните избори през 2005 ще излезе нова сила – Атака. В програмата на Атака са залегнали 20 принципа и сред тях са: България е еднонационална, монолитна държава, неподлежаща на разделение по верски или етнически признак. Който поставя етноса си над националната принадлежност, се самоотделя от българската нация и държава. Данъците в България трябва да са съобразени с възможностите и нуждите на българското население, а не с изискванията на Международния валутен фонд. Приватизационните сделки подлежат на ревизия. Българският бизнес се подпомага от държавата и трябва да е преимуществено в български ръце. Незабавно изтегляне на българския контингент от Ирак. Неучастие във военни блокове. Неутралитет. Референдуми по всички важни въпроси. Провеждане на операция Чисти ръце. Конфискация на незаконно придобитото имущество. Забрана за продажба на българска земеделска земя на чужденци. Преразглеждане на всички глави в преговорите с Европейския съюз, които не са изгодни за България. Забрана на новините на турски език по държавната телевизия. С тази програма, с почти нулеви разходи за реклама, без билбордове и лъскави плакати и без клипове по телевизиите, Атака проведе своята предизборна кампания. Българи, време е за Атака. На 25 юни ние с вас имаме една задача. Да пробием крепостта на мафията.
Вие сте атакуващите. Аз съм вашето оръжие. Използвайте го. Време е да върнем България на българите. Единствено телевизия СКАТ отразяваше срещите на Волен Сидеров с симпатизанти от цялата страна. Роди се от вашите очаквания, от това, което всички вие искахте да стане. Вие искахте през всички тези години една българска, патриотична, националистическа партия да застане във властта и да каже не на националните предатели. Има политическа формация, която може да казва не, която ще застане в парламент, в изпълнителна власт, там докъдето може да стигне с ваша помощ и ще казва не, когато от България се иска да си сваля гащите. Какъв е този позор, че ние позволихме старата българска крепост Родопа да се осее с минарета? Това е позор, който не искаме да се прекрати. Ние искаме в България да се виждат камбанариите на православните църкви, тези църкви, които са спасили нашата нация, именно от турското заробване. А това, което става с българите в България, е нещо страшно. То е геноцид. Днес българите в България живеят при условие на дискриминация. На дискриминация в собствената им родина. Именно за това ние сме издигнали лозунга да върнем България на българите. Волен Сидеров предпочете да се срещне лице в лице с българина, да чуе неговите очаквания и проблеми, вместо да го гледа високомерно от някой билборд. Толкова въодушевяващо, толкова искрено, просто говори така, сякаш ние самите бихме го казали. Защото той е като Левски, нали? Значи аз харесвам много Волен Сидеров и това ме накара да дойда. И гледам неговото предаване в Атака и мисля, че всичко, което казва, е истина. Така или иначе, аз също съм икономист, също специално съм следял точно икономическите му изказвания и мисля, че всичко, което казва, повечето неща са реални. Как да кажа, уважение към това, което прави този човек, понеже става въпрос за неща, които на друго място не могат да бъдат чути и просто за това присъствам тук. Атака е за българите, Атака е за България, Атака е за това да си останем българи, да се е наша българска земята. Мисля, че в европейските страни достатъчно представителство има на партии от този характер, въпреки че вървим към една глобализация. Целта е всеки народ да запази своята идентичност. Мисля, че Атака е така едно сполучливо представяне в тази насока. За жалост, между нас се оказаха... Най-ми харесва това, че тия са националисти, уважават българския народ, милеят за българския народ. Абсолютно необходимо да има една такава голяма сила като Атака, защото това е необходимо да спре корупцията и мошеничеството в нашата държава. Ние сме българи и трябва тази държава да роди още един мъж като Волен Сидеров. Невъзможно е. Една птичка пролет не прави, но Волен ще докаже и ще го направи. Много го обичам и го уважавам и ще гласувам за него. Наистина се усеща едно нагнетяване в отношенията между етническите групи в Кърджали, както и в цялата област. И понеже вече тук се срамуваш да си кажеш името и да твърдиш, че си българин и да носиш тениски от този род. И точно за това, когато чухме, че Волен Сидеров ще идва в Кърджали, се събрахме единствените, които се имаме за истински българи и дойдохме тук. Искам да кажа, че всички българи, всички кърджали трябва да се обединят и наистина трябва да гласуват за коалиция Атака, защото това наистина е правилният избор. Обединете се, българи! Следим това предаване на господин Сидеров, възхищавам ми се и си мислим, че вече се е родил българина, който ще наповеде и ще наизбави най-после да приключи този грабеж на България и децата да се върнат в България и ние старите да живеем един спокоен живот. Вярваме, че България може да се оправи само с такива мъже като Сидеров. Харесва, че господин Сидеров ще се опита да забрани ДПС, която е етническа партия и с това явно нарушава законите и че те махат новините на турски.
Също така се радвам, че нали, ще се бори срещу ромската престъпност, циганската престъпност да се я наречем. Те не са никакви роми. Такава партия като Атака трябва да има в парламента, просто за да има България и младите хора за да останат в България. Доказала е себе си като личност, като журналист, като цяло, много преди всички други. В лицето на Волен Сидеров виждам, че именно те ще потърсят отговорност на грабителите, на хората, които на унизиха, които навкараха в Атака. Именно в него ни надежда. Защото са истински българи, защото се борят за българското и защото трябваше такъв човек, такъв оратор, такъв водач, отдавна го чакахме да дойде. И се радваме да е благословено. Атака е стратегия. Освен тези парламентарни избори, Атака има за цел да положи основа на народно движение, което да стане незаобиколим фактор в политиката на България. В едно от последните си интервюта, дадено за вестник Марица, на въпроса «Възможна ли е националистическа партия у нас?», големият наш писател и родолюбец Николай Хайтов отговаря така: не може да стане такова нещо. Аз съм следил развитието на всички патриотични националистически формации за изборите от последните години. На изборите за Велико народно събрание 12 националистически партии събраха едва 0,48% от гласовете. Положението и досега е такова. При нас е изкоренено чувството за национализъм. На времето веехме знамето на интернационализма. Сега пък сме първи в борбата за глобализъм. И сме за тази нова идея с още по-голяма стръв от преди. Имаме ли истински родолюбци и патриоти? Ще кажеш има. А пък аз питам, като ги има, защо не си извадят ръцете от джобовете и да направят нещо, а? Интервюто е публикувано през юли 2002 година. За съжаление, Хайтов не е сред живите, за да види първата националистическа формация, която влезе в българския парламент – Атака. На последните парламентарни избори на 25 юни 2005 година зад Атака застанаха 300 000 българи. Атака взе близо 9% от вота на избирателите и стана четвъртата политическа сила в българския парламент. Зад нея останаха ОДС, БНС, както и ДСБ, политическите опоненти на Атака. Социологическите агенции и журналистите подцениха възможностите на Атака. Направиха се, че ни я забелязват. А в нощта на изборите всички вкупом заговориха за изненадата Атака. Признавам си, че това е една от изненадите на тези избори, но смятам, че от тази изненада извод трябва да си направят всички политически формации. Какъв извод си правите? Изненада е за всички и няма човек, който да каже, че не е изненада. Опасно ли е за евроинтеграцията? Беше ли оценявана Атака като политическа сила и опасно на тези избори? Просто преди един месец никой не беше чувал за тях. Много силното заглушаване на нормалното европейско патриотично говорене, каквото беше това на Демократи за силна България по време на кампанията, изобщо в тези месеци, накара хората, уплашени от позициите, които получи Ахмед Доган във властта и злоупотребите, които той направи с тази власт, да припознаят Атака като някаква форма на протестен вод. Аз по-скоро мисля, че заради Костов влиза, защото той не беше ясно идентифициран от гледна точка на национални интереси, на национална идентичност. Т.е. ако той беше малко по-ясен като български националист, може би щеше да вземе това, което Атака предлага. Партията Атака очевидно показва, че в обществото има проблем. Според мен това до голяма степен се дължи на това, че сегашното правителство не успя да обясни на хората какво означава членството в Европейския съюз. Не можа да защити европейския модел и европейския проект за България. Това е една от изненадите, макар от няколко дни да имаше яснота по тази изненада, все пак е изненада за кампанията. Никакъв категоричен и политически коментар не мога да направя в момента. За мен също е изненада. Това е един протестен вод, който те събраха според мен от 4 източника. Първо една част от негласувалите, второ една част от ВМРО, патриотичен вод, трето една част от левицата, и също взеха и от десните и се получи
от 4 избора тази река, наречена Атака. Атака събра протестния вод, Атака събра желанието за промяна, но тази част от това желание, което е радикална, крайна и съвсем нормално влиза в парламента. Аз лично не споделям идеологията и тезите, излагани от лидера на Атака. Не мисля, че това е пътя на България от тук нататък. Някои политически лидери не можаха да се примирят с високия резултат, който постигна Атака на изборите, и в безсилието си започнаха да атакуват Атака с обидни квалификации. И смятам, че бях абсолютно категоричен и изчерпателен по отношение на коалиция Атака. За нас е неприемлива ксенофобията, насаждането на омраза, етническа нетолерантност. Считам, че всичко, което е конфронтационно, нещо, което може да дори прозвучи като расизъм, ксенофобия или въобще враждебно между хората, помежду гражданите, едва ли е най-добрия начин и да се решават проблемите. В нощта на изборите Волен Сидеров бе един от най-чаканите политици от журналистите, макар че предизборната му кампания не бе отразена от други медии, освен от телевизия СКАТ. В изключително нетолерантна обстановка от страна на присъстващите журналисти премина пресконференцията на коалиция Атака в нощта след изборите. 400 000 българи, които гласуваха за Атака, не са фашисти. Това са хора от българския народ, които разбраха, че в лицето на днешния кабинет и на предишни кабинети те не са имали своето представителство. И затова потърсиха представителство в лицето на Атака. В лицето на една формация, която отговаря на техните интереси, защото иска неща, които също те искат. На тези избори политическата мафия в лицето на НДСВ, политическата мафия в лицето на ДПС се провали. Те показаха, че са некадърни. Някои електронни медии, чието журналисти нарекоха Атака фашистка партия, не спряха с провокациите и на пресконференцията в Националния дворец на културата. Такъв беше случаят с журналист на Българското национално радио, който освен че злепостави себе си с гениален журналистически въпрос, злепостави и смятаната за авторитетна медия Българско национално радио. Добър вечер, господин Сидеров. Веселин Иванов, програма Хоризонт на 70-годишното Българско национално радио. Явно вие тази вечер няма да отговорите на нито един конкретен въпрос, така че бих ви попитал нещо съвсем сериозно. От кога не сте ходили на психиатър? Още Ботев, господа, е казал, че свестните у нас считат за луди. С този въпрос колегата от Българското национално радио косвено определи 300 000 българи, които дадоха гласа си за Атака, за психично болни. Въпреки медийните опити да се компрометира Атака, доверието към партията расте и последните социологически проучвания сочат, че тя би била трета политическа сила, и то с близък процент до втората НДСВ, ако сега има избори в България. Така за първи път в съвременната политическа история на България в Народното събрание влезе националистическа партия, която разби статуквото и комфорта на бездействие на депутатите, чувството им за недосегаемост и нетърсенето на политическа отговорност от тях. С много фалшификации, закононарушения и откровени престъпления, етническата, антибългарска и антиконституционна партия ДПС промени резултата на изборите и зае третото място в парламента. Място, което ако състезанието беше честно, ще се бъде взето от Атака.
И това го каза днес много социолози. Въпреки тези изборни престъпления на ДПС, ставани се съучастието в днешните им коалиционни партньори, Атака взели политическата олигархия на България само с месеци половина кампания. Парламентарната си дейност Атака ще следва принципите, с които направи своя невероятен изборен успех. Ще устоява на целостта и суверенитета на България. Ще се борим за строги санкции срещу всички посегателства, срещу български свещеници. Ще устояваме истинска социална политика, в която здравето, образованието, сигурността и материалния просперитет на българите е номер едно, преди всякакви други измислени евроатлантически фантомни ценности. В 40-то Народно събрание парламентарната група на Атака внесе 18 законопроекта. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за радио и телевизия. Чрез този проект се иска падането на новините на турски език от националната телевизия БНТ. Законопроект за обявяване на нищожни актовете, с които е възстановена собствеността на господин Симеон Сакскобургготски и неговите роднини и отнемане на незаконно придобитото въз основа на тези актове имущество. Този проект е в съответствие на обещанията ни да поискаме отнемане на имоти за $200 милиона, които са на българската държава. Само Атака поддържа този въпрос в парламента. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за приватизацията и следприватизационен контрол. Тази поправка цели връщане на прокуратурата в приватизационните сделки, тъй като обещахме да се преразгледат приватизационните сделки, чрез които беше ограбено националното богатство на България. Законопроект за изменение и допълнение на Наказателния кодекс. С тази поправка се търси начин кредитните милионери, които източиха парите на българите, да понесат отговорност. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за БНБ. С тази поправка се цели гарантиране на обезпечаването влоговете на българските граждани. Законопроект за изменение на Закона за концесиите. Поправката има за цел да се премахнат възможностите за корупция при концесии. Законопроект за изменение и допълнение на Закона за гарантиране на влоговете в банките. Тук се визира по-добра гаранция за българските вложители. Проект за решение за незабавно изтегляне на батальона ни от Ирак. Нещо, което обещахме преди изборите и единствени поддържаме в парламента. Незабавно изтегляне от Ирак. Проект за решение за използване на част от бюджетния излишък за първото полугодие на 2005 година за покриване на здравноосигурителните вноски на социално слабите и трайно безработните граждани. С този проект Атака единствена поиска бюджетния излишък да подпомогне изнемогващите български граждани с осигуряването. Проекто решение за налагане на мораториум върху цените на топло и електроенергията. Паралелно с политическата си дейност, Волен Сидеров продължава да води коментарната рубрика Атака по телевизия СКАТ. Така зрителите имат уникалната възможност да разберат за работата на Атака в парламента, как партията отстоява българските интереси и дали спазва предизборните си обещания. Нещо повече, аудиторията на телевизия СКАТ се информира за политическите игри на другите парламентарни групи. Тези новини отсъстват от другите медии. След предаването Атака на телевизия СКАТ и създаването на партия Атака от 17 октомври, под това име излиза и Вестник Атака. На страниците на Вестник Атака читателите могат да се информират за политическите, социалните, спортните и културните събития от страната и чужбина. Изданието се разпространява в цяла България. Вестникът не е партиен орган и отразява новините от деня, като залага повече на анализите и коментарите. Привлечени са опитни журналисти с дългогодишен стаж. Сред тях са известните политически коментатори Тодор Токин, Стефан Солаков, Димитър Аврамов. По думите на Волен Сидеров, вестникът е предназначен не само за привържениците на Атака, но и за опонентите, които ще се видят разобличени от страниците на изданието. Българите поискаха да има Вестник Атака и то е пред вас, то е вече реалност.
защото черно на бяло нещата остават. Нали, знае се, че когато нещо е написано черно на бяло, то го има, остава в архива. Това е един нов етап в развитието на идеята Атака, на движението Атака. И аз смятам, че той ще бъде успешен етап, защото вече заявките, очакванията за вестника са много големи. Смятам, че той ще върви успешно, ще се търси и ще бъде интересен, ще бъде различен, тъй както Атака като формация е различна, с различно лице. Във вестник Атака няма да намерите сензации, жълти новини и клюки. Той е сериозен ежедневник с задълбочени анализи и коментари. Поставя акцент върху българския национален въпрос. Такава е, например, поредицата на Димитър Аврамов, планът Баязит 2 и разгромът на съвременна България. Как българите станаха турци? Публикациите в Атака са напълно достоверни, тъй като се позовават на автентични документи, някои от които доскоро бяха строго секретни. Създадена е специална рубрика «Глас народен» за свободно изразяване на читателското мнение по различни въпроси. Телевизионната Атака на Волен Сидеров присъства и в печатното издание. Явлението Атака и Волен Сидеров са номинирани за политик и събитие на годината в 10-то юбилейно издание в анкетата на Дарик Радио. За политик на годината са гласували над 16 000 души. Лидерът на Атака, Волен Сидеров, е трети в интернет анкетата за политик на годината. Той събира 20% от гласувалите. В класацията за събитие на годината явлението Атака е на трето място след договора с Европейския съюз и наводненията през лятото. Така още веднъж става ясно, че Атака е явлението на 2005 година във вътрешно-политическия живот на България. Началото. Трябва да почна да... Здравейте, уважаеми българи, аз съм Волен Сидеров, вие сте с Атака. След влизането на партия Атака в парламента, интересът към нея нарасна още повече. Тя премина през много изпитания, и вътрешни, и външни. Те не само, че не разбиха партията, а я направиха по-силна. Едно от тези вътрешни изпитания бе предателството на нейните членове Петър Манолов, Минчо Христов, Йордан Величков, Христо Величков, Станчо Тодоров, Владимир Кузов, Стела Банкова. Не, няма съмнение, нещата са доказано ясни. Те са извършили една политическа грешка, подкрепяйки други политически сили, нещо срещу което ние бяхме взели решение. Те нарушиха това решение и аз бях казал, че който направи така, ще се разделим с него. Нападките в евтин популизъм бяха само част от огромния външен натиск. Те бяха предизвикани от отказа на депутатите от Атака да ползват служебни автомобили и отказът им от 13-та заплата. Това достойно поведение, както и неучастието на народните представители от Атака в бордове и фирми, подразни мнозинството в парламента. Поредният удар срещу националистите дойде от премиера Сергей Станишев. За появата на подписката Милет Тракия, с която се иска признаване на турското малцинство и обявяване на техния език за официален, министър-председателят обвини Атака. Господин министър-председателят направи нещо, което не е допустимо за един премиер на парламентарна република, на суверенна държава. Той внуши, той подхвърли на обществото нещо невярно, нещо тенденциозно, нещо, за което хората отиват на съд и биват съдени за набеждаване и клевета. Става дума за твърдението на господин Станишев, че Атака и подписката за искане на турско национално малцинство, която се появи през последните дни от страна на някаква организация, наречена Милет Тракия, са взаимно свързани. Това твърдение на господин Станишев е груба лъжа. Това твърдение би трябвало да бъде доказано пред съд и ние ще направим, което е нужно, за да бъде наистина изискан отговор от господин Станишев, понеже той не се яви оня ден тук на изслушване по наше искане, залата гласува против.
Но ние ще търсим по всички съдебни правни норми отговор от господин Станишев да докаже връзката между политическата сила „Атака” и една откровенно сепаратистка антиконституционна формация, която се появява начало с някой си Кунгюн и която иска антиконституционни неща. Например, турски език да стане втори официален, признаване на турско национално малцинство и така нататък. Идеите и действията на националистите намериха силен отпор и у президента Георги Първанов. Пред западноевропейските медии президентът се закани, че ще се справи с „Атака”. Още при гласуването на правителството на тройната коалиция, Волен Сидеров обвини Първанов, че изпълнява политически поръчки. Председателят на Народното събрание Георги Пирински за пореден път наруши правилника, като отне думата на председател на парламентарна група. Всичко това беше създадено под диригентската палка на президента Първанов, който се доказа като едно момче за поръчки на най-зловещата фигура в българската политика напоследък. Уважаеми господин Сидеров, тук преминавате всяка граница. Аз проявявам голямо търпение, що се отнася до вашата парламентарна група. Но когато вие си позволявате по този начин да се обръщате към основни държавни институции, аз съм длъжен да ви прекъсна и да ви предупредя. Следващия път ще ви отнема думата. Повтарям, ще ви отнема думата, ако продължите в този тон. Не може да ме изключвате. Човека, който се гаври с българската национална идентичност, Ахмед Доган. За българите стана ясно, че вместо надпартиен национален президент имаме марионетка на турската етническа партия. Отнемам ви думата. Отнемам ви думата. Освободете трибуната. Имам. Нямате право по този начин да говорите от трибуната на Народното събрание. Моля, освободете трибуната. Господин Сидеров, освободете трибуната. На друго място можете да говорите свободно, тук не. Следващият удар срещу партията бе нанесен от 86 правозащитни организации, които в последствие намаляха на 67. Те обвиниха Волен Сидеров в расизъм и заведоха съдебно дело срещу него. Оказа се обаче, че ромските организации, ищци по делото, са неизрядни. Вместо обаче партията да се разцепи след ударите, както предвиждаха някои социолози, тя се мобилизира и изгради стабилна вътрешно-партийна структура. Без да участва в общински избори, „Атака” има и своя първи представител в Общински съвет. Независимият съветник Димитър Костов, по собствена воля, стана представител на „Атака” в Пловдивския Общински съвет. В своята парламентарна дейност „Атака” не измени на принципите си и ангажиментите, които пое пред българския народ. Следвайки своята програма, депутатите от Националистическата партия изработиха и внесоха над 20 законопроекта. Единственият законопроект, който бе допуснат до разглеждане в пленарна зала, бе законопроектът за изменение на Закона за радиото и телевизията, в който „Атака” настоява за сваляне на новините на турски език от ефира на Българската национална телевизия. Тук идват и се цитира един член, трети от Конституцията, че официалният език е българският. И какво от това? Какво от това? „Атака” започна подписка в парламента сред народните представители с искане да подложат на гласуване провеждането на референдум за разполагане на щатски военни бази у нас. „Атака” инициира събиране на подписка за създаване на временна парламентарна комисия, която да разследва скандалната сделка с киноцентъра Бояна. Необходимият брой подписи за създаване на комисия бе събран. Мнозинството обаче не позволи гласуването и в пленарна зала в пълен разрез с правилника за дейността на Народното събрание. От НДСВ твърдят, че тази сделка е добра. Ние, подписалите тази петиция да се направи комисия, твърдим, че имаме данни, че сделката не е добра за България. Аз не мога да разбера от какво се страхуват БСП, след като може по един много прост, елементарен начин това да се установи. Прави се комисия, тя разследва данните и накрая излиза с заключение тази сделка добра ли е за България или не.
Ако не искаш такава комисия, значи имаш нещо така предвид, имаш някаква гузна съвест, нещо се страхуваш. Макар и малка, парламентарната група на Атака настрои срещу себе си всички парламентарни групи. Обединени срещу голямата за тях опасност Атака, казионните партии загърбиха предишните си противоречия. Поради непрекъснатия бойкот в Народното събрание, Атака разшири дейността си извън парламента. Българи от всички краища на страната посрещнаха депутатите от Атака, въпреки всевъзможните спънки. Сънародниците ни от цялата страна казаха своето не на американските военни бази у нас, след като Атака обясни на достъпен език какви ще бъдат вредите за България. Атака направи силен пробив и в крепостта на Доган, Родопите. Единствените народни представители, които проявиха загриженост към двойното убийство на сестрите Белнейски, неразкрито вече втори месец, бяха депутатите от Атака. Срещу неразкритото убийство на професор Калоянов, за което Атака разполага с данни, че извършителите са прикрити от МВР служители, депутатите от партията продължават да настояват за възмездие и справедливост по случая. Отново само партия Атака се бори за разрешаването на проблема с циганския терор в страната. По случая с зверското убийство в Пловдив на възрастна жена от циганин, единствено депутатите от Атака Павел Шопов и доктор Георги Георгиев се срещнаха с директора на РДВР Пловдив, полковник Ангел Рангелов. Родолюбието като основна ценност в принципите на Атака пролича и на големите ни национални празници и годишнини, на които партията отдаде дължимото. С факелно шествие по централните софийски улици, националистите отбелязаха 133 години от обесването на апостола на свободата Васил Левски. Хиляди симпатизанти от цялата страна – Пловдив, Плевен, Ловеч, Русе, Шумен, Варна, Бургас, Кърджали – бяха дошли, за да се включат в шествието на Атака и почетат паметта на апостола. Тази клетва е кратка. Аз ще я казвам, вие повтаряйте всяко изречение след мен. Ще се закълнем всички тук на площада, че няма да изменяваме на националния дял, че няма да изменим на интересите на народа, че ще се борим срещу народните врагове, срещу българофобите, до край и с всички наши сили. Слушайте ме и повтаряйте след всяко изречение. Ние, българските националисти, се заклеваме пред паметта на апостола на българската свобода. Васил Левски, дал живота си в борба срещу турския враг и поробител на българите. Да работим само и единствено за интересите на целия български народ. Да браним българския етнос от посегателствата срещу него. Да не допуснем завземането и разцепването на България от чужди сили. Такава всенародна спонтанност и солидарност с Атака сънародниците ни проявиха и на 3 март, когато отбелязахме 128 години от освобождението на България от турско робство. Да, ние им развалихме комфорта, но това е само началото, защото ще им го развалим още повече. Скъпи съратници, братя българи, когато ви казват, че Атака няма алтернатива, това е лъжа. Атака има алтернатива. И алтернативата е това, което се краде, да бъде върнато. Този, който е крал, да влезе в затвора. Капиталите да престанат да бъдат източвани от България. Братя българи, ние започваме поход към властта, защото
Повече нещата не могат да се мотаят в България. Не можем да чакаме доклада на Европейския съюз. Позор е за едно управление да живее само до деня, в който ще получи някакъв доклад от някакви чужди фактори, които трябва да го похвалят, потупат по гърба или да го критикуват. Това не е държавно отношение. Това не е зряло управление. Това е подигравка с българския народ. Днес, тук, аз пред вас ще обявя нещо, което още и медиите не знаят. Една съществена стъпка, следваща нашите принципи против ограбването на България. Вчера в деловодството на Народното събрание аз и моите съратници от групата на Атака внесохме закон за национализация на всички приватизирани предприятия от 1992 година насам. Парламентарната група на НДСВ категорично се противопоставя на законопроекта за национализация, внесен от Атака, както и на всякакви подобни закони. Призоваваме всички народни представители, дори и инакомислещите в парламентарна група Атака, за които са важни ценностите на частната собственост и пазарната икономика, правото на труд и правото на достоен живот, да не допуснат този противоконституционен закон да стане факт. И макар че в пленарната зала Атака не успя да наложи темата за национализма на дневен ред, поради предателската същност на мнозинството, Атака постигна много по-голям успех. Внесе темата за национализма в дневния ред на обществото. Тема, изключително важна за самосъхранението ни в глобалния свят. Всички ние от Атака сме в състояние, сме в положение на война. На война за запазване на България в велика битка, която ние водим за последно, защото от тази битка, това е последният шанс да я има България. Винаги съм казвал, че след Захари Стоянов, след Великия Ботев, няма нищо ново под слънцето на България. Великият Ботев е казал: няма власт над глава, която е готова да се отдели от раменете си. И ние, хората от Атака, заявяваме днеска, 120 години след Ботев, същото. Ние заявяваме: няма власт над нас, няма никой, който да ни оплаши, няма никой, който да ни отклони от тази велика битка, която водим. Водим за България. И ние разчитаме в тази битка на вас, защото без вас ние не можем да я спечелим. Без вас ние сме нищо. Атака развенча мита за успешния, според Ахмед Доган, етнически модел. Да, за Движението за права и свободи той е успешен, защото в България етническа толерантност означава да толерираш безобразията на антиконституционната турска етническа партия ДПС. Нейното спекулиране с етническия модел доведе до окупиране на централната и местна власт от активистите на Доган. Исторически необходима е тотална подмяна на така наречения политически елит, който в коалиция с някои медии упорито работи срещу явлението Атака. Въпреки това обаче общественото доверие към партията расте. Факт, който бе необходимо да признаят и самите социолози. Освен народната политическа сцена, Атака се прояви и на международната. В средата на ноември по покана на Австрийската партия на свободата в Виена, Австрия, се състоя една конференция на парламентарно представените националистически сили. Тя беше първата по рода си такава. До сега никога не се беше случвало националистически сили да се срещат. Нейната цел беше да се обменят мнения, да се създадат връзки и като резултат на нея бяха приети няколко решения. Такива срещи да има всяка година в различни държави и следващата такава да бъде в България, домакин да бъдем ние от партия Атака. Случайно или не, партия Атака бе учредена на 17 април миналата година.
в един от празничните дни на Възкресение Христово. Тази година, месец преди Великден, Светия Синод благослови народните представители на Атака и техните начинания. Всички те са насочени към Възкресение, възкресение на българския национален дух и на България.